Здравейте, от доста време не съм правил видео, може би от 2-3 месеца, не съм сигурна. И мисля, че дойде време вече да направя видео. Така, сега ще се намеся. Днешното видео ще ви покажа моят телефон. Телефона, който имам в момента, той ми е нов от вече 2 седмици поне, мисля така. Мисля, че 2 седмици, да. Е Samsung Galaxy Grand Neo Plus DAS. Изглежда ето така. Ще ви разкажа малко по-подробно с него, как се случи с историята да си го взема и така нататък. Които от вас не си спомнят, не знам дали съм споменала в видеята си, имах Prestige. Така ще взема кутията, за да ви покажа фактически какво става въпрос. Да, това е Prestige-то. В момента телефона го няма да ви го покажа, но аз съм пазя кутията, така че толкова мисля, че ще добиете представа. Ето така изглеждаше и беше 4,1 инча. Но да, така изглежда, искам просто да добиете представа как изглежда, иначе имаше всички, абсолютно всички функции. Телефонът беше хубав, но един ден, докато бях на училище, просто се щупи, защото ми бутнаха и тръба го и така. Телефонът ми в момента е Samsung Galaxy Grand Neo Plus Dual. Ето така изглежда качета му. Ето. Да знаете, че вече е мой. Телефонът е 5 инча и е купен от Техномаркет на цената от 254 лева. Ето така изглежда. Има го в бяло и черно. Моето е бяло. Хубавото на тези телефони е, че са големи, удобни. Хората под този век вече търсят тези години, търсят такива големи телефони, които да са им практични. На чейния телефон не обърнах внимание какъв е гърбът му, тъй като не го видях. Аз бях категорично тази белия, тъй като предът ми беше черен. Този е гладък и не знам, е леко блестящ. Така изглежда зад. Първо ще кажа, че има Bluetooth, Wi-Fi, 2 карти, има всички ексtra като цяло, доста голям памет, някъде около 16 гигабайта. Телефонът включва слушалки, ето ги, аз вече ги ползвам, бели слушалки на оригинални на марката Samsung. Другите неща са в кутията, защото аз не ги използвам. Отварям ето, за да ви покажа. Вътре са абсолютно всичко. Ето частите. Секунда. Тази част, едната беше на гърба на телефона и другата беше на гърба на телефона. Това беше на отпред на телефона. Мисля, че на всеки телефон го има, но да, ми го има телефон. Така, пазите ги. Другото нещо, което имам е инструкции за телефона. Кой не знае инструкции за телефона? Всъщност това са къде слагат картите и кое как се прави. Като цяло неща, които всеки знае още от самото купуване на който и да било телефон. Така че да. Ето, секунда за 242 лева, защото имаше 10% отстъпка точно тогава, когато аз си го купувах. Тук има и тук е гаранцията, има 2 години гаранция. Телефона. И другото нещо, което имаше е зарядно, което в момента не знам къде е. Не мога да се покажа, но беда, бяло обикновено зарядно. И ето това е Bluetooth кабел, поради причината, че е зарядното цяло, не е с две отделни части. И си има Bluetooth кабел, който не съм използвала и имам намерение да използвам в бъдеще, тъй като аз лично много рядко използвам такива неща, много рядко използвам, дори почти не използвам.
Та започваме към съществената част, защото нямаме време. А телефонът, това е камерата му. Звукът, където излиза от тази страна и от тази страна е кавицата. В горната част на телефона е буксата за слушалките. В едната страна е копчето за включване, в другата е копчето за усилване и за намаляне. Отдолу е буксата за зареждане тук. И като цяло ето тук е говорителят и предната ми камера, тази малко по-голяма точка. Телефонът се включва тук отстрани, аз го включвам и от това копче тук. Ето, както го натиснем, може да се отвори. А се заключва и отключва по принцип отстрани. Ето така изглежда. Параме го. Ето така, не знам колко ще се види. Има част. Когато плъзнем по екрана, се отваря началната страница. В момента картинката ми е така. Нямам абсолютно нищо на екрана си. От едната страна, от другата страна имам само часът и времето. Не знам дали ще се види. Тук на екрана си имам телефонни номера, телефона на указател, съобщенията и това тук. Това тук е менюто, така че го отваряме. На първата страница, секунда, че просто излизат някакви неща. Така. На първата страничка от менюто, което изглежда ето така, имаме телефонен контакт. Ето тук. До него едното слушалка с други телефония, контакт, съобщения, интернет, галерия, камера, видео, часовник, емайл, настройки, календар, калкулатор, записки, диктофон, моите файлове, Chrome, радио, Gmail, Google+. Това са програмите, които има всеки Samsung и не всеки Samsung, всеки телефон. За второто меню, ето тук има карта. Първото. Ето тук. Тук е картата, до него е музиката. Това е Play павилион и Play игри. Това е като Google Play Market, подобни. Аз не ги използвам, просто ги имам в телефона. Мисля, че на всеки Samsung ги има. Имам диск, YouTube, снимки и това. Тази Hangout не използвам също. След това имам Google, гласово записване, Google Play и настройка за Google, които не използвам също. Отдолу са Facebook, Messenger, Ретрика, Instagram, клавиатурите ми и това нещо, Black нещо си какво беше, от всъщност има разни картинки, в които си тегля, когато искам да си сменя снимката на работния плод. И в третата страничка имам Twitter, Viber, Skype, Sims 3, това е една игра с коли, това е Upload, където си заключвам програмите, за обработка на снимки, другите, тук са ми двете карти, 3 игри, 4 игри, всъщност, които ползвам и играя за управление от време на време. Като цяло е това. Телефонът ми е с протектор. Ще сложа името на магазинчето ни долу под описанието, тъй като не си спомням как се казваше. Протекторът струваше 5 лева. Това беше телефонът, за това да ви го покажа. Кълъфът, който имаме, ето този, който струваше 20 лева. Аз много исках такъв кълъф, тъй като за такъв голям телефон, като ходя на пластика, лято или където и да било, ме е страх да не му случва нещо на този екран, тъй като и телефонът е много по-тънък от престижното. Кълъфът струва 20 лева, той е сивкаво бронзов, отваря се ето както тефтер и оплътнението е гумено, не е пластмасово, затова струваше 20 лева. Сега ще ви покажа как си телефона вътре. Ето така изглежда и няма пасне да падне, абсолютно всичко се затваря отгоре с магнит, ето абсолютно от всякъде обезопасен. Това беше телефонът ми. Samsung Galaxy Grand Neo Plus 2. Надявам се видеото да ви харесва. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен и пишете долу в коментарите какви видеа искате да гледате. И това е. Чао и до скоро!